Здравейте, уважаеми зрители! Разговаряме с превърна се в един от така титулярите на ЦСКА през този сезон в незавидната за червените В група, Милен Кикарин. Милене, здравей! Така, благодаря ти за отделеното време. Превърна се в един неизменен титуляр. Точно това си говорихме преди малко, че само три мача си пропуснал за ЦСКА. Как виждаш отбора в тази нетипична В група, защото знам, че ти си така заклет ЦСКАР? Първо, здравей на теб и на всички зрители. Да, пропуснах три мача в този сезон. Два поради контузия, където получих в края на миналия сезон. И възстанових се от контузията и отново започнах да играя. За ситуацията, където ЦСКА във В-група, не е приятна. Вижда се, че във В-група доминираме на всички противници. Мачовете са така, както може да се каже, някои хора ги казват безмислени, но аз не бих казал, че са безмислени, защото тези победи, където на пръв поглед изглеждат лесни, ние вътре футболистите полагаме доста усилия, както по време на матча, така и преди това, през цялата седмица, където работиме. С какво настроение, как се готвите, да кажем, за матча с Ботев Ихтиман? 11-0 ги победихте. Как беше вътре на самия терен настроението, като виждате, че ясно е, че няма как да загубите? Значи, първото, което е, ние всичките се състезаваме с фанелката на ЦСКА, играем за този отбор, защитаваме емблемата. Няма как да не искаш да играеш за този велик отбор. През седмицата се настройвахме както за всеки матч. Трябва да излезем да покажем, че заслужаваме да носим тази фанелка и да победим. Очакваш ли благоприятно развитие на ситуацията около ЦСКА и тази въпрос на Висша лига? Според теб ще го направят ли наистина хората от БФС? Това, което слушам, ми допада като идея. Надявам се да се случи, защото ЦСКА по най-бързия начин трябва да се върне в дали Висша лига или А-група, без значение името както е, просто трябва да бъде в най-горното ниво на българския футбол. Така, как се отнася към вас собственика Гриша Ганчев? Това е наистина едно доказано име в българския футбол. Видяхме какво направи в Литекс и с академия, и с младите футболисти, които излезнаха оттам, сега играят за всички национални гарнитури. Да, той не е само за футбол, той е за целия спорт. Да, конкретно за футбол. Да, за футбол е ми интересуващ човека постоянно от нас. Има контакт, когато може идва в съблеканията, разговаряме и се вижда, че има амбиции да помага на нас и на ЦСКА. Скучен ли е футбола в А-група без ЦСКА, Литекс и Локомотив София? Ти лично гледаш ли мачове от А-група? Гледам, да, с А-група гледам почти всички мачове. Когато мога, когато не мога, на запис ги гледам, но определено нивото е доста паднало без тези три отбора, където ги каза. Вижда се, че има отлив и на публика по стадионите и според мен това е напълно нормално без ЦСКА, Локо София и Литекс. Липсва ли дербито ЦСКА Левски? Знаем какво направиха в последните години червените срещу сините. Тотално надмощие с победите на Стойчо Младенов. Да. Чакаш ли ги Левски? На българския футбол липсва това дерби. Няма как да не липсва. Това е символ на футбола, на нашия футбол. И ние като футболисти, дори в В-група, се надявахме в някакъв етап за купата, ако може да ги срещнем, но не се получи. Предстои, каза купата, предстои полуфинал с Берое. Какви са шансовете на ЦСКА? Срещата отбор от елита? Шансове имаме. Според мен са изравнени на двата отбора. Берое са един добър, качествен отбор, който през последните години е постоянно в челното класиране в А-група. Ние като отбор сме амбициозен отбор. Отбор, който се развива постоянно във всяка една тренировка, във всеки един матч. И очакваме с нетърпение двата матча. Има ли за цел спечелване на Купата на България? Не. Такава цел не са ни поставили, но самото име ЦСКА то задължава да,
да печели абсолютно всичко. Всеки матч да бъде победител. Разкажи нещо повече за Милен Кикарин извън терена. Какъв е, какво обича да прави? Естествено, имам един така доста интересен въпрос, разбрах го преди малко от твоя пръв треньор Сашо Борисов. Какъв си бил? Как ти тръгна кариерата? Кариерата... Как се запали по футбол? Запалих се по футбол още от малък. В семейството не съм имал нито дядо, нито баща ми, никой не е бил футболист. Дядо ми, това според мен е доста интересно, той е бил голям фен на ЦСКА. Пътувал навсякъде пътувал с отбора, в провинцията, продавал е картички на футболистите и така. Баща ми, той е ЦСКАр. И покрай него аз от малък съм си... Помниш кой бил първият матч, на който сте довели? Не, не помня. Помня първият матч, не помня също кой отбор беше. Знам, че се върнах в нас с брат ми бяхме. Се върнахме с едни шапки на ЦСКА, калинки. Майка ми беше доста изненадена и доста ни се смя тогава. Тя да не е от Левски? Не, тя е от ЦСКА. Кога дойде тук да те запишат да тренираш? Бях четвърти клас, преди вече сигурно 15-тина години. Отидох на Червено знаме с майка ми и тя ме записа. И вече имаш ли мама мечта да стана футболист от първи отбор на ЦСКА? Винаги това съм го мечтал. Това е на всяко едно дете, което е минало през школата, това е било най-голямата мечта. Може би много малко хора знаят, че си завършил музикалното училище. Това е което Сашо Борисов ми подсказа. И онзи ден те видяхме пред агитката да пееш с мегафона. Как така музикално училище, изведнъж футболист от ЦСКА? Малко са така хората с такива, нали, дарби. Да, то не е точната дума музикално училище, е училище с разширено изучаване на народни танци. И си добър в хората? Да, знам ги. Ръченици и всичко? Да, смея да твърда, че ги знам всичките хора. От първи до 12 клас това съм се занимавал в това училище, където завърших. Как така изведнъж от народни танци и футбол? Използваш ли някой трикове от народните танци на терена? Не. Народните танци са за развлечение. Паже, виждам, че си доста такъв, обичаш да вземеш топката, да излъжеш, да подадеш един-двама футболисти. Имаш така афинитет към атаката. За мен това е красотата на футбола. Да има единоборство с пряк противник, да можеш да го излъжеш, да подадеш, да вкараш, да центрираш. И си бил шампион с ЦСКА във вашата възраст. Когато Сашо Борисов ти е бил треньор, какво би му казал на него, защото отколкото бях, той ти е бил първият треньор? Да, точно така. С него станахме носители на Купата на България през 2008 година. Всички отбори буквално ги размазахме, с разлика ги биехме, с лекота. На Сашо Борисов, на него съм много благодарен. Той ми беше в школата 2 години. След това, след школата в Академик, заедно пак работихме 1 година и искам да му кажа на него едно голямо благодаря за това, което ми е дал, което съм научил при него. Разкажи някоя интересна случка извън терена, било то с твои колеги футболисти или в някое заведение някой приемал лескар да е дошъл нещо да ти избазика? Една интересна случка, докато бях още юноша. Може и повече. На юбилея на ЦСКА за 60 годишнината, той се проведе в НДК и след юбилея си тръгнахме 3-4 момчета и точно на моста на влюбените седиме и отдолу от подлеза идват 4-5 човека левскари, по-големи от нас, и ние с сантузи на ЦСКА, с балони на ЦСКА, чанти на ЦСКА, с такива подаръци от празненството. И естествено, което те ни видяха и дойдоха при нас. И почнаха така лекичко да ни се позаяждат, но така се размина, че след 10 минути си поговорихме и остана на заден план. Не се стигна до нещо по-сериозно. Разпознават ли те фенките, като ходиш по дискотеки? Нормално, всички млади хора и футболисти ходят. Разпознават ли те? Искат ли те автограф? Питат ли те как си, що си, свободен ли си? Разпознават, сигурно казано, но има някои хора, където са по-близо отбора, където посещават мачовете. Те ме познават, примерно, като съм на разходка някъде.
Сега беше студено времето в някой мол. Има хора, където искат автограф, снимка. Фенките как е там? Свободен ли си? Свободен съм, да. Няма момиче до мене. Значи, ако има някоя фенка, може и лескарка, примерно, или... Левскарка не е много за предпочитане. Нашата фамилия е червена от край време. Добре, какво си пожелаваш тук нататъка и в личен план за ЦСКА, на феновете, които постоянно ви подкрепят навсякъде? Да, първо за личен план искам да си пожелая да бъда жив и здрав, да нямам контузии. На феновете искам да кажа, че съм и изключително благодарен за подкрепата, която проявяват към целия отбор, да идват на мачовете, да ни подкрепят. И за ЦСКА искам да пожелая, дай Боже, да дигнем купата на България и от лятото да играем А-група, се борим за шампиони да ставаме. Кой ти е любимия футболист? Наскоро идва така, предстои един юбилей на Христо Стоичков. 50 години ще отпразнува тук на стадион Васил Левски. Кой ти е любимия футболист? Любимия футболист в момента може би е Лео Меси. Колкото и странно да е, не сме на една позиция, но аз се възхищавам по начина, който играе, с лекотата, която докосва топката. А от българските? От българските Димитър Бербатов. Изключителен футболист, изключителен професионалист. Познаваш ли го? Виждали ли сте се? Говорили сте си? Не, лично не се познаваме с него. И добре, пожелавам ти един ден да достигнеш неговото ниво и поне в Англия да отидеш да играеш. Имаш ли любима държава за игра? Любимият отбор ми е Ливърпул и симпатизирам на английския футбол. Аз ти пожелавам да отидеш един ден в Ливърпул. Благодаря ти за това интервю и ти желая успех. Я